Кажете като. Здравейте! Много се радвам, че сме именно в Горна Оряховица. Стискахме ви палци, както и на всички останали, обаче все пак сме много щастливи, че ви успяхте да спечелите тази надпревара. Разбира се, благодарение на Мат ТВ и 7 Days. Така че сега предлагам да прекараме един страхотен час на класа с този прелестен класен ръководител, който съм сигурна, че много се вълнувате, че е именно тук. Така че, ученици, часа на класа започва сега. Заповядай с въпроси към Нели. Бих искала да попитам Нели за човекът, който спечели Гласа на България. Какво мислите? За Силияна Христова. Аз съм Глория. Глория? Да. Здравей, Глория. За момичето, как се каже, Силияна? Да. Ами, какво да кажа? Това е едно много младо момиче. Тя е едва 17 годишна. Знам какво е да си на 17 години. Пожелавам това младо момиче много успехи, да се труди, да продължава да вярва в себе си и нещата винаги се получават, когато знаеш какво искаш. Благодаря. Бих искала да попитам какво е чувството да си в екипа на... А ти как се казваш? Радостина. Радостина. Здравей, Радостина. Какво е чувството? Чувството е страхотно. Просто е, даже мога да кажа, невероятно. Аз искам да попитам от колко годишна сте започнали да се занимавате с музика. Само да видя откъде, че не виждам. Добре, чак там отзад. На последния чин и аз обичах да стоя на последния чин. Как се казваш ти? Яница. Яница. Здравей, Яница. От колко години се занимавам с музика? Да. Ами всъщност, аз пея от толкова малка, че не си спомням всъщност от кога. Даже майка ми е...